Любопитната свирка. На витрината в едно малко павилионче стоеше свирката и зяпаше минувачите. Беше и умръзнало да слуша хвалбите на дебелата леля Топка, дето все се въртеше пред огледалото и повтаряше непрекъснато, че по-красива от нея няма. Не и се слушаха и измислиците на маймунката за живота в Африка, защото виждаше как, докато разказва, разтяга ли разтяга ластика, който са и залепили във фабриката за играчки. Що ли не взема да се поразходя малко? Умръзна ми да дремя тук и да чакам някой да ме купи. Хем ще видя къде отиват хората, дето по цял ден се разхождат. А може и приятели да си намеря? Помисли си малката червена свирка и без повече да се колебае, слезе от витрината, промуши се под вратата на павилиона и изкочи навън. Интересно, къде ли ще ме заведе тази улица? Запита се свирката и весело закрачи напред. Вървя, вървя и стигна до място, където нейната улица се пресичаше от друга улица. Накъде да тръгна? Зачуди се тя и тъкмо да си отговори, видя своя роднина окачена на врата на един регулировчик и се провикна: «Здравей! Накъде отиват тези улици?» Но не получи отговор, защото колите, които тичаха насам натам по уличното платно, изведнъж изкърцаха остро със спирачките си и спряха. От тях наискачаха шофьорите и започнаха да викат: «Кой свири? Къде е тоя хулиган?» Свирката се изплаши и хукна, накъдето и видят очите. Накрая спря да си отдъхне и видя, че е попаднала на един голям стадион, и то тъкмо по време на футболен матч. Долу по тревата тичаха футболистите в бели и сини фланелки, гонеха топката, а зрителите им подвикваха: «Хайде, юнаци! Уууу!» Щом всички викат, значи и аз мога. И веднага се разкрещя: «Давай! Шут!» И изведнъж футболистите спряха да гонят топката и започнаха объркано да се гледат, а зрителите пък се чудеха: «Защо има дуспа?» «Не, някой от публиката свири. Чакай да го спипаме този свирчо», заканиха се те, а свирката, без да чака повече, хукна навън от стадиона. Не знам колко беше тичала, но се спря да си поеме дъх едва при оградата на училището. Тук виковете на запалянковците не се чуваха. «Ама че работа! Никой никъде не ме иска. Щом се обадя, все ми се закамват. Аз си мислех, че мога да си намеря приятели и да съм потребна», каза си свирката и се разплака. Плачеше толкова силно, че не чу стъпките на момчетата, които идваха към нея. «Я, свирка!» викна едното от тях и се наведе да я вземе. После я избърса в панталоните си и я наду. «Хубаво е! И свири толкова силно!» радостно се развикаха децата. «Ура!» провикна се щастливо свирката, защото разбра, че най-после беше открила приятели. Long, long, long.